Здравейте! Днеска с моя колега Жоро, който вече повече от 10 години се занимава с комуникации и със сигурност, ще се опитаме да ви представим една много интересна врата. Това е моят колега Иван, който 22 години работи в областта на сигурността и блиндираните врати. Какво значи интересна? Виждате вратата, според мен изглежда даже обикновена врата, хубава врата, дървена врата. Какво е на вратата характерно? Тя не е толкова обикновена вратата. Вратата е блиндирана, стоманена конструкция е вратата, стоманено крило, стоманена каса, със специална брава се заключва, която виждате за какво става въпрос. Бравата заключва дълбоко в 4 шипа, има тук още едно заключване, но не е само това. Уникалното на тази врата е, че освен основната механична брава, която се вижда отвън, има и невидима брава, която повишава сигурността на вратата като цяло. Невидимата брава е електромеханична и се управлява чрез безконтактна карта. Силата на тази врата е именно в тези две комбинирани заключващи системи. Вероятността човек, който е запознат с механичната брава, да я отвори, все пак съществува. Но в момента, в който той се сблъска с нещо невидимо, нещо, което той по никакъв начин не знае, че съществува, той няма как по никакъв начин да успее да проникне. Можем да ви го демонстрираме. Ето, вратата се заключи. Виждате, че тя е стабилно заключена, без да използваме механичната брава. Сега ще си отключим, за да може да си влезнем. С помощта на безконтактната карта, която напоследък доста широко разпространена в системите за контрол на достъп, ние ви гарантираме едно стабилно и сигурно заключване. Тази карта е същата, която се ползва в банките, но при нея е много силна тази комбинация именно от механика и електроника. Невидима електроника, която заключва в същите точки, които преди малко видяхте. Това още е характерно за механиката. Използва се патронна брава със специален ключ, виждате къспа, хубава ръкохватка, солид, но какво е характерно за патроните? Много висока степен на сигурност, 10 щифтов ключ, но всеки патрон има по средата едно изстраняване. Виждате, един счупен патрон. Тук, където минава точно болта за захващане по средата на патрона и където се върти езика, патрон е много изтънен. С много висока степен сигурност, но с ниска механична устойчивост. И това какво налага? Много специална защита на този патрон. За да защитиме този патрон, използваме една специална защита. Виждате, това е стоманено закалено тяло. Това стоманено закалено тяло влиза в специална кутия, в която е скрита бравата. Застава така това стоманено тяло. Тук се вижда само тази капачка. И вътре се скрива и този мощен механизъм, който движи 5 точки на заключване. И тази комбинация стабилно механично заключване, което се вижда на първо време, плюс скритото заключване, прави вратата много трудна за преодоляване. По отношение на електромеханичната брава, много хора смятат, че въвеждането на тези нови технологии до някаква степен са несигурни. Аз мога да ги оборя, тъй като свидетели сме, че навсякъде в една от най-големите индустрии, автомобилостроенето, все повече и повече навлизат такива иновативни електронни технологии. Същото нещо ние прилагаме и тук при нас. Електромеханичната брава, която ви осигурява невидимото заключване, се управлява от електронен модул, който е разработен на базата на едночипов микроконтролер, подобен на тези, които се използват в автомобилостроенето. Като надежност и сигурност, в общи линии, тя се доближава до тези, които ежедневно използваме в нашите автомобили. Другото характерно нещо за тази врата е, че тя се захранва от електрическата мрежа. Опасението на повечето хора е какво ще стане, ако отпадне 220 волта. Вратата е снабдена с резервирано захранване, акумулаторна батерия, която ви гарантира непрекъсната работа на вратата в продължение на повече от 24 часа.
Няма да говорим в подробности толкова, но все пак трябва да се обърне внимание, че тази врата като цяло е със стабилна конструкция, стоманена каса, специални панти, които може да видите в други клипчета, местата на заключване, облечено от двете страни по 8 мм дървесно покритие, със специално гумено уплътнение, което да поеме шумни топлоизолацията, да поеме на вратата с минерална вата и най-вече съчетанието от много специална цена. Тази врата като цяло е постигната благодарение на опита ни повече от 20 години в тази област и интегрираното производство като цяло. Под 1000 лева сме успяли да постигнем една изключително висока сигурност за вас. Ако сме ви заинтригували с този продукт или ако се нуждаете от повече информация, заповядайте при нас. Ние сме готови да кликнем на вашите въпроси. Благодаря.